за домакините. Отличен сервис. И сериозна блокада срещу Антов, която го разколебава. 26-24. Берое печели първия гейм срещу Левски. Отново Ханушек. Много коварен начален удар. Гърков обаче слага точка на втората част и Левски изравнява 25-21 в зала Иван Вазов. Това ли е момента за Берое? Жасмин Величков, още една блокада срещу Жасмин Величков до успеха. Още повече, че имат контратака. Поне за момента не се възползват. И пак топка за Руси Желев, вече на единична блокада. Твърде много възможности пропуснаха домакините. Ще има проверка за докосване до блокадата. Отборът е прав, точка за Берое. Точка за Берое и край на гейма. 29-27. Има докосване до блокадата. Точно в либерото Петър Каракашев. Чернокожев. Нова възможност пред Велизар Чернокожев. Страхотна реакция на Дамян Колев. Разиграването продължава. И отново Чернокожев. Това е гейм и ще гледаме таймбрейк 25-23. Левски успява да стигне до решаващ таймбрейк, който ще определи победителя от полуфиналния сблъсък номер 2. Николай Желязков 5 аса при 17 неточности на този елемент. Ливан Осория сега през центъра. Внимаваше Бранислав Ханушек. Чернокожев. Технично отиграване. Много разстояние имаше между блокадата и антената. Антов не избра атака по правата. Дълго разиграване. Отново Антов. Продължителното разиграване от началото на двубоя, без никакво съмнение. Продължава и завършва с блокада срещу Мартин Симеонов. Изпълнява начален удар. Посрещане около третия метър на Гърков. И след това още една атака фаут на Венислав Антов. Езика на тялото на Венислав Антов не подсказва той да вярва, че може да има докосване до блокадата или топката да е в полето. Съдийски видеочек от Александър Виналиев. Топката е фаут, а радостта е за Берое. Заслужен успех за старозагорския тим. Същото щяхме да кажем, ако Левски беше стигнал до победата в едно от украшенията на тази годишното първенство.